Здравейте на всички, казвам се Мартин Пълнов и имам опит в различни технологични стекове от света на C-Sharp, C++ и C, както и на Java. В момента съм Java разработчик в Virtual Racing School, където разработваме проект, свързан с анализ телеметрията на състезателни автомобили. Ще имам удоволствието да водя модулът Algorithms with Java в софтуни, който е разделен в два курса. Първият курс е Algorithms with Java Fundamentals, в който ще се запознаем с теоретичните основи на това какво представляват алгоритмите и ще успеем заедно при видно изключително сложни и комплексни проблеми да ги разрешим по изключително лесен и структуриран начин. Във втория курс от модула Algorithms with Java Advanced ще наблегнем повече на теорията на графите, като там ще разгледаме най-разпространените алгоритми за работа с графи в програмирането и също така ще задълбаем малко по-дълбоко в Dynamic Programming и всъщност ще разберем къде можем да прилагаме методите, които сме научили в практиката. Модулът е подходящ за всички, които имат базови познания по програмиране, могат да работят свободно с типове данни и променливи, както с условни конструкции, цикли и структури от данни, линейни и асоциативни. Ако искате да надградите уменията си и да станете по-добри програмисти, запишете се. Очаквам ви в модулът Algorithms with Java.